Така, бихте ли споделили сега малко повече за този баскетболен фестивал сред така подрастващите деца в община Да, Дупница? замисъла беше а, клуба да покани родителите и техните деца, за да покажат какво са научили за един месец работа, откакто е започнала учебната година, и да им споделим на тия родители как смятаме да ги селектираме децата, да ги разпределим по генерации и да задълбочим работата с още две тренировки седмично. Затова ги събрахме тук в голямата зала, разделихме ги на детски градини. Аз влизам в две, в Калина и в Сапарева баня Света Ана, плюс три училища. Едното е Паиси, другото е Евлой Георгиев и третото пак е училището в Сапарева баня Христо Ботев. Тези деца са от първи до четвърти клас и така провеждаме и тренировките в часове по интереси. Затова имаме достъп до училищата. И в тия часове от 3 до 4 работят първи и втори клас, от 4 до 5 са по-големите. Като основните неща, с които започваме, са ритъм на дрибъла, баланс, да спират еднотактово и естествено много работа има в баскетбола, защото много ни е богата техниката на играта и ако не ги хванем толкова малки, сме закъснели. Затова е това събитие тук, да се запознаем и да кажем какво ни предстои. Съответно ще ги занимаваме и през ваканцията с кампове, ще имат зимна, пролетна, лятна ваканция, ангажираности децата и всяка седмица аз работя по програмата на Златибор, Александър Николич е писал, децата се състезават. Така че интересът им е голям, то си и пролича по присъствието днеска. Играем се на децата. Да. И Значи, това ще има интерес към така подрастващото Да. поколение в община Дупница и така надеждите за развитието на баскетбола са огромни, нали така? Така, просто treba da se izgražda cijeli sistem, da pravime, prvo koje treba napravime to je da sabereme mnogo deca, da može da se pravi i prva selekcija, da prosto pravime selekcija, ne samo da sabirame deca i da sa dobar sistem na работа da može da se izgražda dobar klub koji će da ima i dobri мъже отбори и ženski отбори и просто това е систем как трябва да се изгражда един прави клуб с начало. Господин Георгиев, как премина като цяло сега фестивала от децата? Така имаш ли доста положителни емоции? Имаше много положителни емоции при децата и при родителите. За нас е голяма радост, че успяхме да ги съберем. Повечето от тях ще продължат да тренират в допълнителните тренировки, които клуба предлага. Така, нали, ние ще поставим една стабилна основа, за да може, нали, да изградим система, както каза Саша, и да имаме да имаме отбори във всички възрасти на подрастващи момичета и момчета и така до, нали, представителните отбори, мъжки и женски. И така, много добре се получи, радостни сме. Ще се постараем да създадем необходимите условия, те да тренират по най-добрия начин. Нещо друго да добавим по темата, което съм пропуснал да ви попитам. Всъщност, коя е най-така подходящата възраст за започване на тренировъчни занимания по баскетбол, така децата да се запалят по този спорт? Така, бихте ли внесли малко повече яснота? Този въпрос на кампа Златибор го бяха задали и той Саша знае на един професор сръбски Копривица. Професор Копривица казваше, откакто си се родил, докато си отидеш, минимум 1 час на ден трябва да се занимаваш активно с движение. Така че колкото по-рано ги обхванем, затова влизаме в детски градини. Моя син на 5 години правеше лява крачка и получи награда на този лагер, който споменавам. Така че огледално се работи. Децата трябва да имат време да свикнат с играчката, с топката. Пак към господин Георгиев, може би някой от вас също може да се включи. Като цяло, има ли интерес вече към школите, децата да тренират, да се записват
И всъщност колко пъти седмицата така успявате да провеждате тренировъчни занимания, защото сега не е тайна, че и в София тренира мъжкия отбор. Как като цяло, Да. как успявате да се справяте? Към момента седмично 3 пъти има възможност да тренират. Нашето желание е да се увеличи броя на тренировките и затова, нали, се надяваме така и общината да ни подкрепи с повече часове в голямата зала, с часове, които са в салоните на училищата. И да, трябва да увеличим тренировките. Сега, особено след като се увеличава и бройката на децата, ще трябва да имаме повече часове. Това е така една препратка към община Дупница, която пък така се ангажира да направи нова спортна зала. Така че да се надяваме и това нещо в кратък срок да се случи, за да може всичките тези спортове на територията на община Дупница да намират място, особено в дни, когато така времето не позволява и да се ползват тези зали. Нали така? Да, ще бъде чудесно, ако има още една зала, защото е хубаво да се развият всички спортове. Нали? Ние днеска се радваме, че събрахме около 100 деца от Дупница да тренират баскетбол, но знам, че и волейбол има, и художествена гимнастика, тенисна маса. Нали? Това е много хубаво, да има повече спортове и така да Дупница да е един спортен град. Имаше ли награди за децата днес? Нещо така допълнителна мотивация, може би така да допълни по темата в този фестивал? Днес допълнителните награди може да се каже, че са просто присъствието на децата и развитието на децата. Сега наградите се види в бъдещето, че има награди, обаче просто днес важното беше децата да се съберат, да се види какво има да предложи школата и да се забавляват децата. Всъщност наградата за тях е самото участие в голямата зала. За тях това е голямо събитие. Всички родители споделиха, че не са спали от вълнение. Така че това им е предостатъчно. А награди ще имате първа. Сигурен съм. Имаме коледен фестивал, сега ще направим кампове най-различни състезания. Тогава ще има награди. Добре, благодаря ви. И нещо пак да попитам, има ли какво да добавим по темата и като цяло така желая ви още много такива инициативи, за да може наистина децата да се приобщават и да тренират. Нещо така за финал, няколко думи. Моят учител Радко Йоксич казваше, че баскетбола е живот. Така че всичко, което се случва на игрището, това се случва и в живота. И тук е мястото да ги възпитаваме на колективизъм, на отношение един към друг, на любов към нашата игра. И аз съм много щастлив човек, защото това, което работя, го обичам и то всъщност не ми е работа. Аз само да малко търсим подкрепа и за А отбора и Б отбора кога будем играли тук. Ono koje sam video kога отиваме да играме на други градови, там е голема подкрепа, много е, ако ме разбирате, бучно, много се силно навija, фанови su много силни. Просто mislim da i тук може да направим хубава атмосфера, да се играт хубави мачове. Просто да добавим, че баскетбол е част от живота. Да, баскетбол е велика игра и ние ще направим всичко възможно в Дупница да има баскетбол. Надявам се да намерим подкрепа и от община, и от родители и баскетбола да се развива в Дупница. Благодаря ви.